Така, здравейте в следващия импровизиран скетч, защото вашият любим Калуян е достатъчно смотан да се забрави самите герои. Да. Така, нека започваме с скетч. Така ли да ги слушам? Да. Така, хора, искам да ви кажа нещо. Така, сега. Разбрах, че има злодеи и сега трябва да ги хванем. Става ли? Нямаш ли грижи, брат? Ще те набия! Ай. Говори. Така, момчетата бай се бият много старанно. Нека да продължа сега. Аз ще съм... Чакай. Аз ще съм това. Да ти обясня ли? Ти си това и това. Това и това. Аз съм чорапа. Така, хора, ако сте чуя някакви глупости, това не сме ние. Пийте се. Всичко на... Така, хора, мисля, че те се победиха. Почивайте в мир. Така, призовавам ви да сте живи и здрави и да се забудите да сте живи. Благодаря ти, човек, благодаря ти!